Когато си прост е лесно. Прост съм. Прост съм. Прост съм. На прост човек се набия. Нали му обяснявах, но аз съм прост. Аз съм прост. Той не може да поеме акъл. Мога да поеме един... Това може простия човек. И прибавиха, бей. Не е със лошо. Прост съм. Акъл се набива, Томиславе, на умен човек. На прост човек набива. Съобразете се с моята простотия и така. На прост човек да бия. Абе, уйо. Мама му да е. Язък тема то. То се набутало вече от опарата. И си се такова. И си се върти, да? И си така.